И здравейте всички, които не ме гледате. Тук съм с едно повръщано. Едно повръщане, де тук ще се повърна. Само. Да. О, братичка. Желязно. Аз съм беден кът гъс. Къде си? Бягам напред. И козовете сигурно разберете, че играем Survival Games. Не, не разбирате. Да. Не разбирате. Аз съм малко болен в момента. Не, не си. Да, дверно не е прав, не съм болен, аз съм болен. Да. И мапа Aztec Islands леко е. Аз не знам кое. Аз съм хакер. Нима репортвай, плиз. Тя ще те изгуби. Включих режим Assassin's Creed. Вот. Не вече си пак скачиваш. Виж къде съм, виж ма. Тук има някакъв Алекс. Добре обрания чест. Ноп. Алекс. Верони. Пълно, що ли ти? А ти що литна? Тук има някакъв. Почвам го. Речко. Де си убил афаката ти? Ти не беше афака. Ари напред. Трябва ми храна, че нямам нищо. Минявате там. О, храна. Изоставяме никога. Значи, храна. Ети. Ето яйца. Ети храна, ети храна, вземи. Кучешка е. Спарки. Къде си? На картата. Няма карта тук. Има. Това какво е? Трисихте. О, намерих чест. Ой да. Още три честа. Че е награден, точка. Което да искам и тук да снима хардкор час и половина. Да... Ах, майка му не тъбва. Дислайк на видеото. Съдвал се. Тоест никой не иска. Защото на Митко не му се обработва 3 години клип. И. Крафтинг тейбл, че не си крафна сколко ли те... Тук има някакъв изоставен меч. О! А някой е изоставил и каменен меч в честа. Някой е изоставил злато. Оле. Не имаш храна, наистина. Имам, да. О, ето аз намерих бъдица, всичко айди. Ай, почвай да убиш. Почвам. Ати. За рибка. Храна искаш? Още една бъдичка, нати бъдица. Хуб. Да. Някой случай. Значи храна не искаш. Значи няма та храна. О, две дървени брадички. Държи. Айде, дрешки. Дрешки. Дрешки for days. Айде, аз се спинкам. Чейн пантофи. Ела в къщата. Значи чейн пантофи. А, мерси. Лека нощ. Къде си? Чай да та... Застанеш тук да та рейпна. Айде. Okay. Get the fuck up! Бият! О, са по-айдроп. Я почвай да смяташ къде то са. Мислиш, че хоря да го търся, бягал тук. И накрая ще взима 5 айрон пантовки. О, Ancient Table. Чай сега са Ancient-а. Майната ти. Хубаво, ще затворя вратата. Боже, айде, двама бягам, двама следват. Къде бе? Просто не излизай, защото... Да, видях ги, аз излязах. Ами аз почнах да бягам в противоположната посока. И аз не идвам. Засмени ли се? Да, не плътно, но ти си добри. Айде, наречето! Водата тя ме във водата, приготви си въдицата. Са по-дръпа така. Нищо, във водата. Имаме айде. Айде, мъртъв съм. Бебе! Оу, не бе съм. Спаси ма, чай, чай. Я ярах машина с пичка. Не, бутай го. Да, и си ги бутай. И си ги бутай. Бутай ги, бутай ги, ладе ги бутай бе. Ай, носа надалече. Бутай ги, бутай ги. Чай да бутна тебе без искам. Я в чинци, кучка, бутай го в чинцето. Бутай го в чинцето. Не, напълен съм. Бягай, бягай, бягай.
Suck my dick, bitch. Pus-o ima. А, има и трети, има и трети сенци, чакай, набутай ги в сенцето. Ай, бягай, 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 бягай. А, виж как бягай. Оооо, get wrecked, son. Item for days, item for days. Ай, го разкараме този, да го изпорим. Взели му айтамите? Не, този ги взели, този ги джипси. Взимам се този голд, че този е бедняк. О, виж, касичка, касичка. Взимай. Джипси е там. Тя е със Реджена. Та сега ще ме бута в дата. А, ще ме ще бусвам! Давай! Чай, това, това... Това ще ми мята цени, че виж го какъв е нещастен. О, шит. Аз чем, аз чем. О, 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 това се найде! Е, избутай го при мен, избутай го. Аз съм на две, не ми е рип. Да, ще избутам, ей сега ще го избутам, чай. Айде, от тебе. То сега най взимаш му по-малко живот. Просто казвам. О, рек. Е, някакъв е, да, то, то са стенцето. Дясно ти е, за тебе. Коса навираш, то са стенци. То се бомбър, сега ще рейпни се на стенци, няма. Няма, мърбиш. Спокойно е. Да, няма, добре. Вярвам ти. Е, няма да мраз, спокойно. Да, ще умреш от бордера, който ти. Айде. То сега ще изчука. Айде, бера ми. Айде, наричето. Ге, сега ще бута, сега ще бута към бордера. Йо, йо, йо. Еее, виж кафе мазе, аааааа. Ще рейпи. Ноп. Ноп, не зеш там, не зеш там. Бит, плиз. А, шит. Айде, изкусвам. Че са тук? Ге, как мазвам сега. Ге, как бяга мазвам. Айде, бордера. Да, бордера, бордера, ще има време. Ге, мазвам водолазам. Ще има време да резим. Ей, ще зай. Сега е сложа нещо по-добро, айде. Айде на рипчето. Айде, шарпни, смартни. Шарпни, смартни. Шучиш на рипчето. Че се? Бедняк, как си там? Просек. Обиш ли го? От кога обиш просек? Дай, дай му картоф, дай му картоф, човек. Дай му картоф, нахрани го. Окей. Okay. Лош пример си. Виж го. Си ми чарде, чарде. Оу, оу, бери, бери! Бум, бум! Не, ще го чакам да умре, гледай бих какво. Ти е бордера. А, ти е бордера, бе! Ти е вътре, ти е навътре! Ти е навътре! Бери, мехам за тебе! Майко, аре, бе! Ебал са. Ти е дотка е? Да, да, бутай го бордера. То сега е добре някакво. То сега е добре. Виж го е, виж го е. То се оцеляне на предела две. Айде, пъснаха го. Айде, чао, няма взема айде. Айде, не отиде. Що му ги вземи же? Айде. Айде, че не може да се вземиш. А не, повлияните, повлияните. Ами, другите са Team. Ами, има тази Iron наградник, Fall Chain. Другия е айран наградник, айран пантовки, чейн, панталонки, златна каска, който е фол айран. Просто ми кажа, ако идват към мене. Еми, скоро няма значение, защото да дойдат, да не дойдат, сега са на supply drop-а. А не, не са, не са на supply drop-а. What the fuck? Enchantват са на центъра. Supply drop-а е на центъра, тя са на центъра, нали? Да ги сгърбали. Ха, ми успех. Ще трябва нодус. Дай инсталирай се нодус. Аз бям, спектейтвам го first person. Ге как, о шит, ребра. Не, тото смята ти енче. Ми Верони, заобиколи да вземеш supply drop-а към леденото е. Supply drop-а е на леденото, а те не са го взели. Дори съм паркур мастер. Давай, паркур мастер, давай. Supply drop-а е тук на моста. Не са го взели. Може да ти помогне. Виж ли, не са го взели? Два айран наградника. Аз така, ще взимаш, ще даде 5 айран пантовки. Давай, йо, о, шит, то са на пуска. Айде, веро, не, на рипчето. Айде, айде, замина, замина. Те са двамата еднакво скинове, майните. Замина, замина. Еми, замина. Вие да сте живи, здрави, прави, прави. Това беше епизод. Айде, чао.